Децата от детска градина Здравец и учениците от средно училище Христо Ботев се събраха в двора на детската градина, за да отбележат дните на безопасност по пътищата. Здравейте, аз съм младши автоконтролер Никола Кървачев от Районно управление Айтос. Работя в пътен контрол към група охранителна полиция при Районно управление град Айтос. Здравейте от мен, аз съм младши инспектор Бурмуш Милен, Районно управление Айтос. Те заедно с децата и учениците обсъдиха ключови правила за безопасността на пътя. Основните грешки на пешеходците са, че не се движат по тротуарите, да се движат по платното за движение. Това е предпоставка за възникването на пътно-транспортно происшествие. Също така, че не се пресича по пешеходните пътеки. А някои от по-големите деца карат електрически тротинетки. Нещо да кажем за това? Ами, по принцип тези тротинетки трябва да се карат на обозначените за това места, по велосипедни алеи, такива удобни, или ако няма такива алеи, най-тясно на платното за движение, като бъдат с поставени светоотразителни жилетки, тъй като трябва да се виждат далече. Служителите на районно управление Айтос, Никола Кърмаджиев и Дурмуш Дурмуш, спряха движението около детската градина за кратко време. Полицейските служители също демонстрираха някои от функциите на новите полицейски автомобили, които привлякоха вниманието на всички присъстващи. Какво трябва да правим, когато пресичаме улицата? Много нанимаваме. А какво знаеш, че за правилата за движение по пътищата? Това тя да се огледаш и после да пресичаш. Инициативата е организирана от Ротпол, Европейската мрежа за пътна полиция.